Орехите се запичат и се накълцват. Коктейлните череши се разрязват на две. Бисквитите се натрошават. Кувертюра и кондензираното мляко се разтопяват на водна баня и се смесват с бисквитите, орехите, двата вида череши и ванилията. Разбъркват се добре. Кръгла форма за печене с махащо се дъно, покрита с хартия за печене, се маже с масло. В средата се поставя кутийката от млякото, увита във фолио за свежо съхранение. Сипва се шоколадовата смес. Заравнява се. Ментовите листа се подреждат в тава, застлана с пергаментова хартия. Намазват се с белтък и се поръсват с пудра захар от двете страни. Сушат се във фурна на 80 градуса, така че да не променят цвета си. От всяка страна по 15 минути. Венеца се украсява с разтопен бял шоколад, коктейлни череши, орехови ядки и ментови листа. Прибира се в хладилник да стегне добре.